Номинирани са общо 18 преподаватели от 10 русински училища. Ралица Рачева от професионална гимназия Елеска Нити, Ценка Йорданова от гимназията по туризъм, Виолина Братованова от училището за европейски езици, Цветелина Цветанова от Дойче Шуле и Ева Пашева от спортното училище бяха обявени днес за учители, посланик на свободния дух в моето училище. За трета поредна година Фондация Русе, град на свободния дух, провежда любимия за русинските ученици конкурс. Децата могат да предложат преподавателя си, когото харесват, който им помага да научават все нови и нови неща, да развиват своите дарби и умения, да изразяват гражданската си позиция, да бъдат отговорни. Учителят, който ги вдъхновява и насърчава да преследват мечтите си. Човекът, който ги води по пътя към успеха и ги подготвя за всички предизвикателства и трудности, които срещат в живота. Благодаря на учениците, защото те са тези, които ни мотивират да бъдем посланици на свободния дух. Бъдете все така търсещи, знаещи и можещи. И не на последно място приемам тази награда като награда за целия екип на нашата гимназия, защото екипът ни може да бъде наречен посланик на свободния дух. Хората, които ни накара да се замислим за българската литература и култура. Преподавателите бяха номинирани чрез кратко видео от един ученик, от група ученици или от цял клас. Изискването бе предложението да бъде добре аргументирано и да съдържа отговор на въпроса защо номинираният заслужава званието посланик на свободния дух. Видеоматериалът може да бъде заснет както с камера, така и с мобилен телефон. През тази година конкурсът е бил много равностоен, което е затруднило журито при избора. Признаха организаторите от Фондация Русе, град на свободния дух.